Хората обикновено си мислят за Адолф, за Орловото гнездо, но това е неговият истински бункер. В продължение на десетилетия той беше скрит под пясъка, но през 2008 година отново стана достъпен. Първите бункери били излети през 1942 година при входа за поддържащия персонал, когато тунелът като острие започвал да добива форма. На 15 метра под това, което туристите познавали като очарователен баварски хотел, в сянката чакало нещо невъзможно. Откритата бетонна плоча не била просто стара, тя била умишлено скрита, запечатана с такава прецизност, която подсказвала за тайни, заради които си струва да убиеш. Това, което предстояло, разтърсвало всичко, което смятахме, че знаем за последните дни на Третия райх. Годината била 2023. Мястото – изолирана гора, дълбоко в Баварските Алпи, където вили за милиони евро украсявали планините като разпилени диаманти. Това не бил просто хотелски ремонт. Този имот, оценяван на около 12 милиона евро, привличал богати туристи в продължение на десетилетия. Никой не подозирал, че под луксозните апартаменти се криело едно от най-страховитите загадки на историята. Поддържащият екип бил повикан за рутинна инспекция. Били им казали, че става дума за проблеми с основите, обикновени структурни работи. Но когато Хайнрих Мюлер, местен предприемач, чието семейство работело в тези планини поколения наред, отворил онази бетонна врата, застоялият въздух, който излязъл, носил нещо повече от миризмата на десетилетия. Той носил тежестта на заровена история. Първият тунел се простирал в абсолютен мрак. Аварийното осветление разкрило тесни коридори, които сякаш прониквали по-надълбоко в сърцевината на планината като вени на тяло, отказващо да умре. Стените не били просто сурови повърхности на пещера. Те били построени подсилени с стоманени греди, способни да издържат на въздушни нападения, които така и не дошли. Стая след стая се разкривала, докато изследователският екип напредвал. Ръждиви метални легла били подредени с военна прецизност. Захабени бюра стояли така, сякаш обитателите им внезапно изчезнали по средата на изречение. Но ваната замразила всички на място. Напълно запазена, порцеланова бяла и удивително чиста. Твърде чиста за нещо изоставено през 1945 година. Кой поддържал вана в забравен бункер почти 80 години? Доктор Сара Хофман, една от водещите германски археоложки, специалист по Втората световна война, била сред първите повикани експерти. Първоначалната й оценка разтърсила академичните среди. Това място не било построено за войници или персонал. Майсторството, вниманието към комфорта било проектирано за човек от изключителна важност. Последиците били поразителни. Оценките сочат, че над 4 милиарда долара в злато и откраднати произведения на изкуството остават изчезнали от времето на Втората световна война. Може ли това изолирано алпийско скривалище да е свързано с изчезналото съкровище? Докато екипите напредвали по-навътре в комплекса, те открили нещо, което променило всичко. Стая, запечатана с армирана стомана, построена по спецификации, надхвърлящи всичко, намирано в други досега открити бункери. Размерът, инженерството, стратегическото местоположение, всичко сочило към един ужасяващ извод. Това можело да бъде последното убежище на Адолф. Военни историци анализирали строителните модели на мястото, идентифицирали характерните признаци на най-секретните проекти. Същите инженерни подписи, открити във Вълчата бърлога, източния щаб на Адолф, където опитът за убийство от юли 1944 година едва не променил историята. Но този алпийски комплекс показвал промени, подобрения, уроци, научени от години подземна война. Мълчанието, което заобикаляло строежа, правило откритието още по-смразяващо. Нито един местен документ не споменавал строителни проекти от времето на войната. Нито една карта не отбелязвала местоположението. Общинските архиви от 1935 година не съдържали нито разрешителни, нито покупки, нито хартиена следа. Такова ниво на оперативна сигурност не било евтино. Германските бюджети за подземни съоръжения често надхвърляли 50 милиона райхсмарки на проект, еквивалент на над 200 милиона долара днес. Пари, които биха могли да финансират цели военни дивизии, били изливани в ями в земята, които официално не съществували. Но защо тук? Защо тази планина? Тази именно гора? Географският анализ разкрил стратегическия гений на мястото.
Скрит под това, което изглеждало като невинен алпийски курорт, бункерът се намирал на кръстопът на няколко маршрута за бягство. Планински проходи към Швейцария, изоставени минни пътища към Италия и горски пътеки, водещи към неутрални територии. От тази една точка човек можел да изчезне в 3 различни държави за няколко часа. Колкото повече разследващите изучавали мястото, толкова повече въпросите се множили като сенки при залез. Ако това беше аварийното укритие на Адолф, защо никога не беше използвано? Ако беше предназначено за висши служители, дали телата бяха доказателство за последни отчаяни часове? Ако беше построено за бягство, защо беше запечатано отвътре? Местният фолклор, отхвърлен с десетилетия като планинско суеверие, внезапно придоби нов мрачен смисъл. Истории за странни светлини, движещи се из гората нощем през последните месеци на войната, разкази за призрачни силуети, виждани край хотела дълго след като той уж бил празен, сведения за необичайни доставки, камиони, пристигащи след полунощ и тръгващи преди разсъмване, винаги с различни регистрационни номера. Настоящият собственик на хотела, Клаус Бренер, наследил имота от дядо си през 1987 година. Семейството го управлявало като туристическа дестинация 40 години, без да подозира какво се крие под краката на гостите. Дядо ми никога не говореше за годините на войната, казал Бренер на разследващите. Когато го питах, просто казваше, че някои камъни е по-добре да останат необърнати. Оказало се, че този дядо купил земята през 1946 година. За частица от истинската й стойност, сделка, която породила подозрения сред съюзническите следователи след войната, но в крайна сметка била прекратена поради липса на доказателства. Сега, докато екипите от археолози се подготвят да проучат по-дълбоки помещения, засечени от почвен радар, едно нещо ставало ужасяващо ясно. Това, което бяха открили досега, беше само началото. Защото, запечатано зад стени, които не бяха отваряни от 1945 година, какво щеше да чака? Нещо, което да разкрие докъде е била готова да стигне германската върхушка, за да осигури своето оцеляване и продължението на най-мрачните си тайни. Истинската загадка не беше какво вече бяха намерили, а какво предстоеше да открият. 3 дни след първоначалното откритие радарът, проникващ в земята, разкрил нещо, което накарало дори опитните археолози да се усъмнят в собствените си инструменти. На 40 метра от основния комплекс на бункера, скрито под привидно плътна скала, се намирало необитавано, перфектно запазено пространство, което опровергавало всички предположения за военновременни конструкции. Това не било военно съоръжение, не бил команден център за стратегически операции. Това бил нечий дом. Достъпът изисквал взривни екипи и оборудване на стойност над 30 000 евро, само за да може входът да бъде отворен безопасно. Това, което екипът открил отвъд тази бариера от армиран бетон, би струвало милиони на частни колекционери на черния пазар и неизмеримо повече на историците, търсещи истината. Подземното жилище се простирало върху почти 200 квадратни метра внимателно планирано пространство, всеки детайл крещял лукс, комфорт и дългосрочно обитаване. Самият кабинет съдържал над 300 книги, кожените им подвързии все още непокътнати след 8 десетилетия под земята. Немски класици стояли редом до латински текстове за история, философия и военна стратегия. Личната библиотека на някого, който очаквал да има значително време за четене. Доктор Клаус Вебер, специалист по архитектура от военната епоха в Мюнхенския университет, огледал пространството с нарастващо безпокойство. Качеството на строителството надхвърля всичко, което сме виждали в подобни съоръжения. Това представлява инвестиция от поне 15 милиона долара. Някой е смятал, че този обитател заслужава извънредни разходи. Спалнята съдържала едно единствено легло, подредено перфектно с чаршафи, които по някакъв начин били останали безупречни. Гардеробът съхранявал цивилни дрехи в различни размери, подсказвайки или за повече от един обитател, или за някой, който се подготвял за различни сценарии. Но личните вещи превърнали археологическото любопитство в исторически ужас. Лъснат монокъл лежал върху нощното шкафче, сякаш собственикът бил излязъл само за миг. До него стоял чифт високи кожени бутуши, блестящи въпреки възрастта, подредени с военна прецизност. Самата кожа би струвала днес $1000 на колекционери, но историческото им значение било безценно. А след това дошло откритието, което изпратило шокови вълни през разузнавателните агенции на 3 континента. Скрит в едно от чекмеджетата на бюрото в кабинета, увит във восъчно платно, което го бе запазило перфектно, се намираше кожен дневник, пълен с ръкописен текст на немски.
Страница след страница с кодирани записки, дати и наблюдения, много от които завършваха с едни и същи две инициали, които преследват света от десетилетия. Последствията бяха зашеметяващи. Ако беше автентичен, този дневник представляваше най-важното документално откритие от Втората световна война насам, от освобождаването на архивите на концентрационните лагери. Консервативните оценки за подобни реликви биха надхвърлили $50 милиона, ако някога достигнаха легитимния пазар. Но удостоверяването му се оказа също толкова опасно, колкото самото откритие. Графологичният анализ изискваше мостри от най-строго пазените документи в разузнавателните архиви. Криминалистичните лаборатории, специализирани в материали от германската епоха, работеха по протоколи за сигурност, запазени обикновено за ядрени съоръжения. Някой беше подготвен да поддържа връзка с мрежи, за които историята твърдеше, че са унищожени през 1945 година. Но апартаментът криеше още една тайна. Такава, която щеше да задейства разследване, обхващащо няколко държави и десетилетия заровена история. Зад привидно обикновена библиотека, закрепена за стената, разследващите откриха нещо, което промени всичко. Скрит проход, запечатан със същата прецизност, която бе скрила и самия апартамент. Откриването му разкриваше не просто маршрут за бягство, а доказателства за подземна мрежа, надхвърляща всичко, което някога бе предполагано. Тунелът се простираше в мрак, който дори почвеният радар не успяваше напълно да картографира. Първите проучвания разкриха стоманени укрепления, способни да издържат директни бомбардировки, вентилационни системи, които можеха да поддържат човешки живот седмици наред. И най-смущаващото и необяснимо – железопътни релси, подсказващи механизиран транспорт на хора или материали. Накъде водеха тези тунели? Анализаторите на разузнаването, изучаващи подобни строителни модели, идентифицираха връзки с поне 12 други обекта в Бавария и Австрия. Размерите подсказваха координация между множество строителни екипи, финансиране, надвишаващо бюджетите на отделни съоръжения и планиране, което предвиждало сценарии отвъд простото военно поражение. Финансови документи, конфискувани от швейцарски банки през последните години, разкриха военновременни транзакции на обща стойност над $8 милиарда в днешни пари. Средства, изчезнали в неотследими сметки през последните месеци на войната. Може ли тази подземна мрежа да е мястото, където това богатство е било вложено в крайна сметка? Най-ценната находка в апартамента не бяха личните артефакти или скритият дневник, а заключен и запечатан метален шкаф, съдържащ документи, незабавно класифицирани на най-високо ниво от разузнавателните агенции. Това, което разкриваха тези хартии, щеше да остане скрито от обществеността дълго време, но самото им съществуване потвърждаваше най-мрачните опасения на разследващите. Някой бе планирал да оцелее дълго след официалния край на войната. Хотелът, издигнат над този подземен комплекс, разказваше собствена история. Документите за собственост показваха, че е бил построен през 1947 година, само 2 години след края на войната, точно над скрития апартамент. Това не беше съвпадение. Беше камуфлаж. Клаус Бренер, настоящият собственик, открил, че военновременните дейности на семейството му стигали много по-далеч от обикновена имотна спекулация. Дядо му не бил закупил просто земя на занижена цена. Бил платен да построи хотела като прикритие за онова, което се намирало отдолу. Финансовите документи от онова време показваха плащания от швейцарски неотследими сметки на обща стойност над $4 милиона в днешни пари. Докато екипите се подготвяха да изследват тунелната система отвъд апартамента, един въпрос измъчваше всички разследващи. Ако това луксозно убежище представляваше толкова мащабна инвестиция и толкова прецизно планиране, защо никога не беше използвано? Отговорът беше по-страшен от изоставянето. Някой го беше използвал през цялото време. Тунелната система отвъд апартамента се простираше на 3 км през твърда скала, инженерно постижение, което днес би струвало около $60 милиона. Но не размерът уплаши разследващите, а това, което ги очакваше в края. Екипът на доктор Сара Хофман следвал укрепените проходи в продължение на 6 часа, когато оборудването засекло нещо, което не би трябвало да съществува. Огромно кухо пространство, точно под място, което картите показвали като изоставена шахта. Структурата отгоре била унищожена от съюзническите бомбардировки през 1944 година, но това, което се намирало отдолу, оцеляло напълно непокътнато. Докато германските градове горели и ресурсите намалявали,
Някой беше отклонил достатъчно стомана, бетон и квалифицирана работна ръка, за да построи нещо, което може да бъде описано единствено като подземна крепост. Финансовата инвестиция представлявала ресурси, достатъчни за оборудването на цяла танкова дивизия, но тук не се строяло за война, строяло се за тайни. Входът изисквал индустриално режещо оборудване, за да бъде пробит стоманени плочи с почти 8 см дебелина, запечатани с такава прецизност, която подсказвала, че съдържанието никога не е било предназначено да бъде възстановено. Когато вратите най-накрая се отворили, въздухът, който излязъл, носил химическа миризма, която накарала специалистите по опасни материали да се оттеглят алармирани. Стените на помещението били облицовани с оловни плочи. Радиационна защита, струваща на квадратен метър повече, отколкото една германска фамилия печеляла за година по време на военновременните ограничения. Защо някой би монтирал подобна скъпа защита в подземен обект, който официално дори не съществувал? В центъра на стаята се намирал индустриален сейф с тегло над 2 тона, произведен в Швейцария. Върхът на охранителната технология от 40-те години. Комбинацията изисквала 17 различни настройки. Сложност, подсказваща, че това, което се намирало вътре, струвало повече от човешките животи, пожертвани, за да го пазят. Вътре разследващите открили овъглени тетрадки, пълни с ръчно изрисувани символи, математически формули и кодиран език, не поддаващ се на незабавен превод.